свети великомученице мина, загубих си много скъпа, много важна за мене вещ. Моля ти се, помогни ми да се намери. Или загубих важни документи, помогни ми да ги намеря. Обикновено, когато се обръщаме към свети имена, великомученика египетски, го търсим за това. Така народната верова традиция е наредила свети имена да бъде този светец, който ни помага при намиране на загубени вещи. Но вещите, мили мои брати и сестри, колкото и ценни да са, колкото и да са важни, те са важни за земното ни битие. Тоест, те са онова, за което Господ Исус Христос казва, че ръждата го разяжда, молеца го изяжда, отминава времето, та всъщност ние и за най-скъпите ни вещи, подаръци, получим някакво време, като минат години, в един момент започваме да се чудим какво да правим с тях, къде да ги държим. Думът ни се претрупва и ако имаме таван, на тавана, ако имаме гараж, в гаража, в избата, и там оставят да прашлясват, да се развалят, да се чупят. Така става обикновено. Но ние всъщност може да търсим и сме длъжни да търсим с имена, не да ни намира загубените вещи, а да ни намира загубените добродетели. Онези или онова, което не ни е необходимо само за земния живот, а необходимо за вечността, за да се върне в изконното ни Отечество, Царството Небесно. Но тук има един много тънък момент. Ако ние тръгнем да молим свети имена, да ни помогне да намерим добродетелите си, които сме ги потулили някъде в себе си, то знаете ли с кой ще се сблъскаме? Ще се сблъскаме с егото. Защото как онзи, който се е облякал в трънливата дреха на гордостта, да признае пред себе си, че няма смирение? Защото се отидеш през тези имена, да го молиш за смирение, да ти намери смирение, означава, че трябва преди това пред себе си да си признал тази страшна липса. Ако искаш да молиш свети имена да ти даде търпение, трябва пак пред себе си да си признал, че си нетърпелив, бърз на думи, особено, които думи жилат като жило на оса, на стършел, или са като бич. Ако искаш кротост, трябва пак така
да се погледнеш в вътрешното огледало на сърцето, там, където съвестта, макар и приспана, винаги може да бъде събудена. И да си признаеш, че нямаш кротост. А ако нямаш кротост и смирение, значи не си и Христов. Тъй като Христос ни каза, че е кротък и смирен по сърце. Така мога да продължа още, докато стигна до най-страшното признание, което трябва да направим и да търсим от свети имена да ни даде това, което е непреходно. Любовта. А как обичащия егоистично себе си човек да признае, че няма любов? Той в това се самопревъзнася. Да казва, че обича всички, че търпи всички, подобно на фарисея. Аз не съм такъв и такъв, такъв. Аз съм точно обратното. Аз съм самото съвършенство. И как да си признаем това? А всъщност, именно за тези неща ние трябва да молим свети мина. Хайде да приемем, че ги има в нас в някаква степен. Без съмнение. Ги има в нас в някаква степен. Тогава да молим свети имена, да ни даде сили, воля, че да ги усъвършенстваме. Ако на някакво ниво в нашия духовен живот сме смирени, нека да молим свети имена да ни даде още по-голямо смирение. Смирението на апостола, който казал, че не е човек, а червей. Или беше на царя. Сега не се сещам. Ако все пак има някакво търпение, да молим свети имена да ни даде сили да имаме още по-голямо търпение. Към всичко и към всички, защото Господ е казал, че ще бъде спасен, който претърпи до край. Не този, който търпи 2, 5, 10 крачки от своя труден път, или дни, или месеци, или години, а който до край претърпи. И не оставя някъде по пътя си кръста си житейски. Той ще бъде спасен. Ако смятаме, че сме кротки, в един тясен кръг на хората, които най-не са драги на сърце, то това е измамно. Това не е кротост, това е лицемерие. Ние трябва да бъдем кротки по принцип. Кротки, тъй като Христос, пак повтарям, е кротък и смирен по сърце. Та ако ние сме кротки в един тясен кръг, то да молим свети имена да ни даде сили да увлечим този кръг. Така е и с другите неща. За да стигнем пак до любовта. Да молим свети имена да даде в нас да имаме истинска, чиста, непокварена, нелицемерна любов към всички човеци, защото слънцето Господ постави да свети, да грее, да топли над праведни и неправедни. Забележете, ние знаем, че Господните думи и в най-малкото от тях
има дълбок смисъл и не е казана случайно. И е казано в Евангелието за Слънцето. Надправени и неправени. Сиреч, ние чрез тези думи трябва да разберем, че сме призвани да имаме любов, която единствено любов превежда към Бога неправените. Тъй като съдът на тях не е наш, а Божий. Кой ще ти казва Господ, който съди в чуждия слуга? А нали, ние всички сме Божии раби. Хайде ще кажа Божии слуги. Тоест, осъждайки се другите, ние съдим всъщност Божието. А Бог ни дал толкова много примери. Светиите са ни дали толкова много примери. Но обърнали се на смъртния си одър най-окаяни, най-страшни грешници. Които грешници виждаме, че при своето обръщане, при своето покаяние, подобно на това на разбойника на кръста, изпреварва в рая и велики праведници. И в този смисъл тогава да молим свети имена, да ни намери сили, за да се предпазваме сами от тази страшна отрова, която е осъждането на ближния. Отрова, която призлиза през очите ни, която трави ума ни, поне ето ние отваряме телевизора, някой започва от сутрин до вечер във Фейсбук да видят какво се случва. И съдим, и съдим, и съдим, и съдим. Но хайде, ако само съдим, добре. Но по някой път почваме да раздаваме и правосъдие. А нашата главна задача е да съдим себе си и на себе си да раздаваме правосъдие. Тъй като с това, ако се справим, наистина Господни сме. Ето за това, мили мои братя и сестри, свети имена ни е толкова нужен. Не за изгубените вещи да намерим, а да намерим изгубените добродетели, да намерим онова, което ни отдалечава от Бога. И не само да го търсим в деня на Неговата памет, 11 ноември, а във всяко едно време, когато почувстваме липсата им. А кога може да почувстваме липсата им? Всеки път, когато по някакъв начин ние не реагираме с кротост, със смирение, с търпение, с любов към човеците около нас. Не само в тясния кръг, пак ще кажа, на еднорията, на колегите, на семейството, а и тези, които са около нас в магазините, в автобуса, тъй като тихото, мирно и кротко наше присъствие говори за нашия Бог повече, отколкото всяка една дума, която ще кажем. Мирно, тихо, кротко, благодатно. Вече толкова години служи на нашия храм Минка. Тиха е нейната вяра, не натрапваща се. Ела, Минки, тук. Защото явно се търсила от свети имена, който е небесния покровител, това, което трябва. Това, без което не можем, а не това, без което можем. Затова времето, в което те нямаше, наистина беше в някаква степен, и хайде така ще го кажа,
твоята липса се усещаше. И аз съм безкрайно щастлив, че с тази ревност, с която те преди години продължаваш да идваш не от Тракия или от Смирненски, а от село Крумово. Сутрин, пролет, лято, есен, зима, да чакаш на гарата влак, който може да закъснее. А едно е да закъснее влак, друго да седне градски автобус. Но ето, твоята любов към Бога, към този храм, без да се афишира, без да се натрапва, те води тука. И затова не знам, на тебе ли да пожелая и на себе си благопожелая Бог да даде здраве и сили още години, да не може да сме тук в това общо дело на изграждане на любовта между човеците, за което Господ и Света Параскева са ни събрали и призвали в този храм. На много я блага Елета Минке. Ето пак едно цветенце с аксийка, защото все пак... това е много интересно. Много интересно нещо. Но пак с аксийка, за да може да остане по-дълъг споменът. Макар че знам, че най-важно е да мина в сърцата ни. И това, което сама си пожела, това на птича ми каза, пламете слова за вярата, защото твоята вяра може да е ненатрапваща се, да не се афишира, но е от този постоянен пламтящ огън, който като се преберем зимата, ако имаме примерно камина, нали, не е хубаво да е буен огън в нея, но да е равен, умерен, а такъв огън най-топли и най-дълго се задържа. И изпълнявайки по чуден начин в вчерашния ден моето желание да имаме тази икона на свети имена, копия на нейната чудотворна икона от манастира в София, квартал Обрадовци, нека всички вие, обръщайки се към нея, да търсите от свети имена помощ за каквото и да е било загубено. Хайде, може и веществено и невеществено свети имена да ви го намира. Благословен празник, светъл ден, долу ще дойде до света корбана, който всяко ден даваме за здравето на Стефчо, на моето семейство, и там ще се съберем. До вечера с Божията помощ вечерния, а утре, нали, както си подобава.